нямаме много време, само тихо ще накара Ян да пее. Обаче справете това, защото той не знае, че ще го опускам в време. Справете това. Сега този телефон. Какво да звънне? Моля, телефонът звъни. Хайде, я не хвани се. Да. Здравей. Да. Какво искаш да ти кажа? Ами, трябваше да пееш. Мисля, стори инвалиден е. Какво? Стори инвалиден. Нищо да е, никога не съм ти чувала как пееш, ари да е. Петрове, конете се нощите клади. На майко, аз съм инвалиден. Я дай още. Не, тук се пукша смях. Само. Чуваш ли песента? Да. Ари, ме брат, само още малко. Почва. Не мога.